След като снимах конете на мистер Карпачево, показваме резултатът от след чистенето. Тук, както виждаш, тази година не се налага да минавам с кирката, лопатата, мотиката да заравнявам, защото няколко години подред пиша, разгеле, получило се. Нещото тук имах преди години на ябълка, както и да се няма, защото пък не мистер Карпачево, ни друг беше набутал снега върху нея и тя разгеля, айде да я няма. Обаче сега ще да горе и гледа там, като не са се обаждали, как е чистил. Край на първа част на записа. Втора част на записа за почистване, резултатът от след почистването. Има ли камъни тук? Вместо кмета Джонев да прати някой да нахвърля камъни, той праща някой да ги рине, да ги изрива. Има ли изринати камъни? Да се пускам ли надолу? Изринати ли са камъните? Колко камъни има на пътя? И вместо да прати човек да нахвърля още, той праща човек да изрива. Той надолу имаше. Виж до къде ги докара лучък. Ети камъни. Ети камъните. Джонев, тия камъните, нали беше ти ги фърлял? Това да беше пратил хора да ги фърлят, и гледай сега къде са камъните. Ма няма да пратиш хора да хвърлят още камъни, ами ще пратиш хора, дето да ги изриват. Защото само умните са казат. Край на записа. Тъй, сега съм с гръб към слънцето. Бялким се види по-добре. Ето ти го, къде е камъка дошъл. Защото тези хорица тук никога не са се оплаквали от Джонев. Но то сега Венце няма как да се оплачи, защото мистер Карпачев му е работодател и ще остане без делник. На мистер Карпачев това за работа. Мистер Карпачев, край на записа.